Добавяме и крема с сиренето. И разбъркваме добре, докато се получи хомогенна смес. Овкусяваме с индийско орехче, черен пипер и риган. След като прецедим спагетите от водата, ги добавяме към получения сос. Разбъркваме, оставяме за около 5-10 минути, да може спагетите да поемат соса и сервираме. Поръсваме с микс от 4 сирена и риган. Желая ви добър апетит и до нови срещи!